път гледа откъде точно ги чувам тези изроди. Щом вие няма да давате предложения, аз ще ви дам предложение между две игри, че ще... Опа, ще умра! Мамицата ти тъпо бебе зомби. Тъпо бебе зомби. Шибано бебе зомби. И така са го шибали в устата. Като малък са го шибали в устата малкото бебе зомби. Той ще е малък и са го шибали в устата и в носа. И са го шибали, защото гъзъм е бил разпорен направо. Родителите му и те са едни шибани хора. И къде е тая пещера сега? Ето е. Шибаняци. Малко шибано дете. Шибано дете. Ела. Чакай, ела, идвай, бързо. Ела да умреш. Сега на къде беше? Беше насам. Да. Насам и... От тук насам. Това ли пътя? Да. Ето го пътя. Няма да умра отново, няма да умра отново. Няма, не. Вие сериозни ли сте? Не мога да убия едно бебе! Зомби! Така не мога да го убия! Хайде. Този път ще тръгнем насам директно. Не мога да убия едно малко бебе зомби! Чека, аз съм слаб на Майнкрафт. Няма да ме стреляш. Така, сега насам. Бягаме към нашото място. И бягаме. Ох. И бягаме. Ще убията по зомби. Ако ще и да е последното нещо, което ще направя. Тази Майнкрафт поредица. Убий още веднъж това малко бебе зомби. Това вече не е само едно. Какво оставих тук? Така, меч. И хилт почна. Добре. Сега още трябва да ги бием като на PvP сервер. Хайде, елате ми грозници. Малкото наистина... Ама как? Добре, аз ще ги убия и когато ги убия ще се върнем. И здравейте на всички отново. Причуках ги. Ох. Да, причуках ги. И осветих най-накрая. И взех тези брони от тях. Това е с... Projectile Protection. Абе, запраги думата. Protection. Точно така. Като някакъв трол. Ми ще си я сложим. Да сме по-бронирани за следващата атака. И кирката трябва да се вземе. И сега осъзнах колко съм слаб на Майнкрафт. Даже този епизод ще го кръстя най-слабия играч на Майнкрафт в света. Как бъгва? Да, точно така ще кръстя епизода. Най-слабия играч на Майнкрафт в света. И така ще се казва. Тук трябва да има светлина.
Не знаех, че правенето на е такъв сложен процес. В момента се самосъжалявам. Буквално. Буквално. Никога, ама никога не съм умирал от бебе зомби. И след това втори път от същото бебе. И после трети път от две големи и едно малко бебе зомби с диамантен меч. Буквално това беше най-големия фейл, който съм правил в живота си, така да го кажа. Ако сега ще щупя спаунера без да искам, извинете ми. Ето спаунера без, ще бъда супер внимателен. Ако го щупя... Но повече никой няма да играе Майнкрафт в своя живот. Никога, ама никога няма да играе Майнкрафт. За телефон имам предвид на компютър. И работи, глупости. Има си неща. Тук всичко трябва да правиш с два палеца. А там ползваш колко 5-6 пръста. Мишката 2. И движението. Други неща. Изобщо не ми се смята. Все пак е спетък. Денк. Знаете ли кое е златното правило на всеки ученик? Не зубър, нормален човек. Учиш винаги освен петък и събота. Само неделя след обед. А на зубарите учи всеки ден по 300 часа на ден. Нищо лично, зубари. Нищо лично. А пак другите? Какво учене? Бе ти да не си учил, ти нормален ли си? Имаш психични отклонения. Или поне така е в нашето таскало, за тези, които не знаят какво значи това. Макар че се съмнявам. Понякога се чуя откъде ми идват тези глупости, които говоря. И сестра ми казва. От главата ти. И аз не думай. Какво си тя? Ма не съм срещал такъв тапак. Никога. Така, трябва дали стигнем до честа, да. Ще сложим тези стакове от камък. И също така ще трябва да направим ница. За да внимателно да не щупим спаунера. Буквално аз никой не съм умирал толкова дебилно. Още не мога 2 пъти да умра от едно зомби. Светлина. Няма да позволяваме. Ох. Къде си? Мири. Това, че от някъде може да спавате много лошо. Откъде обаче? Трябва да стигнем до тавана.
Светло е. Това е доста по-светло. Сега ако дойде един крипър, спирам да играм за винаги. Наистина. Мога да разкажа един виц всъщност. Виц за... Вие може да го знаете, но аз всъщност искам да ви разкажа един виц. Вицът е за циганин, българин и имигрант. Циганинът изпива ракията. Изпива ракия, бутилка с ракия, хвърля и я застрелва с пистолет и казва: аз съм богат, защото държавата ми плаща. Имигрантът изпива уискито от бутилката. Взривява я с C4 и казва: аз съм богат, защото Европа ми плаща. А българинът взел една тъпа, пребил и двамата и казал: аз съм богат, защото ви ограбих. Да. Знам, че някой от вас може в момента да не се смеят. Ама аз, когато го чух, се смях като мален. Буквално. Все едно за първи път давате на бебе близалка. Смях се като ненормален истерик. Ако отидете в психичната клиника и кажете на някой психично болен да се смее, аз ще се смея по... Така. Мисля, че сме готови. Сега само трябва да направим трудната работа. Намахнем всички торчове. Малко работа. Тук. Не, тук. Не, сега трябва да си направим някъде тук. Ей така, тук ще се качим. Така. Клекаме и да. Така. И сега ще направим нашия мил спауне. XP ферма. И сега не стигам до там. Сега ще трябва да излезем.